Брашното се смесва с бак повера, солта и нарязаните на ситно чушка и лук. Маслото се разбива с горчицата. Добавят се яйцата и отново се разбива. Сухите съставки се сипват при яйцата, заедно с нарязаната на купчета шунка и настъргания кашкавал и се разбърква внимателно, до хомогенизиране. Сместа се изсипва в намаслена и набръшнена форма за терин и се пече 35 минути в загрята на 180 градуса фурна.